което вече е зона от рамото. Не попадна в погледа на Никола Попов. Сега възможност за Кирил Десподов да прати Лудогорец напред и той го прави. 1-0 за разграчани. Важно попадение преди да е изминал и половин час игра на Хюве Фарм Арена. Силна топка на средна височина в десния от гледна точка на Красимир Костов. Успя все пак да оцели посоката капитанът на Ботевраца, но наистина изпълнението на Кирил Десподов е просто